набит, с дръпнати очи. Вие го знаете, такива косоство, блестящи очи. Нямаше високо чело. Казват, че високото чело показва признак на много ум. Трябва да ви кажа, че Гришата опровергаваше това, защото неговата коса започваше от тук да расте. Може би след това стана малко по-горе, но той беше страшно природно интелигентен и въпреки, че какво беше завършил финансовото училище и нещо яйце-коп имаше. Беше невероятен. Вие, които сте имали възможност да го видите на живо, знаете какво представляваше Гришата. Той беше един от хубавите ми спомени с него преди да влезем в академията, имаше един подготвителен курс. И за този курс също, чули си? За този курс трябваше пак да се явяваш на кандидат студентски курс. И бяхме приети около 40 души и веднъж режисьора Светла му памет, когато аз обичам най-много и най-хубаво съм работила с него, професор Гришин Островски, Светла му памет, ни викаше един по един и казваше кой какво иска да играе. И стана Гришата с тия коси тук почват, с това квадратно тяло, с тия блестящи зеници и каза, аз искам да играя нечовешки роли. А всъщност през целия си живот игра човешки роли и беше като човек изключително добър. Но тъй като той не биваше да пие, обичаше да кани гости и да ги напива. Ама не за да ги види пияни, а за да ги види радостни. И се викаше, ей, Зеньо! Значи за вашата земя е говорил. Да всички викаше Зеньо. Значи той всички приобщаваше към Плевен, към Трънчовица, към Левски. Зеньо, на здраве, на здраве! На здраве, той не близва, а другите много и ме кефтели, бяха хубави напитки, видяха на здраве, но накрая Гришото трябваше да ги изпрати така грижовно надолу по стълбите, за да не падне.